Свети Влас отново се превръща в сцена на българското кино. Организатори и домакини на петото издание на Свети Влас Филмфест са фондация Българска памет, братя Диневи, които и тази година събират на едно място едни от най-ярките имена в българското кино. Форумът се реализира с подкрепата на Националния филмов център, Община Бургас, Община Несебър и кметство Свети Влас, а медиен партньор на събитието е Българската телеграфна агенция и Код Fashion TV. Даниела Динева, директор на фестивала Свети Влас Филмфест, който вече за пета поредна година се състои тук. Здравейте, добър вечер, драго ми е да ви видя. Добър вечер, здравейте. Сред толкова много гости, зрители, които имат шанс да се докоснат до своите любими актьори, може би режисьори също. Как се чувствате? Това е един успех за 5 години. Вече се случва това нещо супер в България, на нашето българско Черноморие и, как да кажа, учим на естетика всички зрители, българи. Да, разбира се, основната цел на този фестивал, освен да популяризира българското кино сред младите хора, а и да популяризира българското Черноморие като дестинация за лайфстайл събития, които се доближават до световно ниво. Така че тази година мисля, че специално в сферата на туризма има голяма нужда от подобни събития и смятам, че факта, че се провежда за 5-та година, показва, че е значимо. Какво ви мотивира да продължавате и да се занимавате специално с кино и с прожекциите и как подбирате филмите? Трудно ли е? По отношение на филмите, аз в никакъв случай не се намесвам. Имаме селекционна комисия. Доцент Деянс като човека, който е председател и подбира филмите, както и критериите за оценката, а и имаме авторитетно жури от 5 човека, с които след малко ще се запознаят. Благодаря ви. Ще ви задам още един въпрос. Колко е важно киното и то на какво ни учи? Защото има различни противници, нали? Винаги има сблъсък театър, кино. Това е вечен въпрос, като някое дерби. Разбира се, и моят призив въобще към организацията, към екипа и към журито е да спрем да се делим на гилдии в киноиндустрията или въобще да се делим. Да гледаме към по-голямата картина. Стартираме с филма на Стефан Командарев Made in EU, който носи много силно послание. Така че нека да оставим посланията на филмите да говорят по-високо от нашите интриги и противеши. С това пожелание ние пожелаваме и приятна вечер на първата вечер на добър час на събитието. Началото на фестивала ще бъде дадено в амфитеатър Арена, където официалното откриване ще постави начало и на първата фестивална прожекция – филма Made in EU на режисьора Стефан Командарев. В рамките на 3-дневната програма зрителите ще се срещнат с 9 от най-новите български игрални филми. Сред тях са "Преди да забравя" на Станислав Дончев, "Брънч за начинаещи" на Яна Титова, "3 килограма щастие" на Зорница София, "Лъст" на Ралица Петрова, "Приказка за майка и син" на Димитър Саджев, "Диви ягоди" на Татяна Пандурска и "Звезда" на Камен Стоянов. Финалът на фестивала ще бъде поставен с прожекцията на филма "Рожден ден" на Ивайло Пенчев. До мен е Владимир Тодоров, част от журито на Свети Влас Филмфест тази година. С какво ще се съобразявате и какви са критериите при избора на победителите? Вижте сега, важното е да има хубаво кино. Няма значение какъв е жанра. Ако отговаря на това да ни харесва филма. Най-просто казано. За вас е важно да носи емоция на зрителите? Или? Най-вече според мен. Вас какво ви харесва да гледате? Най-различни неща. Кое ви кара да гледате нещо, например? Изпитвате емоция, нали така? Или ви радва, или ви разсмива, или ви разплаква. Димитър Стоянович, част от журито тази вечер на фестивала. Ще задам отново въпроси. Какви са критериите, с които ще се съобразявате тази вечер? Тази вечер не е само, защото има и други вечери. Но тази, айде тази. Тази вечер ще се съобразяваме с празника, който са направили тук в Свети Влас и ние много се радваме да сме част от него.
Да ви попитам, киното държи ли все още зрителя с емоция или по-скоро гледаме блокбъстъри, някакви други такива първични неща да има? Защото напоследък забелязваме, че нещо се губи в сюжетната линия. Няма, как да кажа, предишния интерес. Ами, да ви кажа честно, при киното има хубави и лоши филми и никога не е имало друг критерий, по който те да се премерват. Независимо дали са блокбъстъри или по-артхаус ориентирани филми. Когато филма е хубав, всички се радваме, когато е лош, всички страдаме. И нищо не се е променило в историята на киното по това. Може би без да го споделя на глас, съм визирала продълженията, които са породени от носталгията, втори части, такива други, които правят напоследък киноиндустриите. Разбирам ви напълно. Да, разбира се, липсата на фантазия понякога е объркваща и деморализираща за този, който прави кино, но това, когато е индустрия, е съвсем друга работа. Индустрията има свои правила, по които работи. Тя индустрията е само една и тя е американската индустрия в интерес. Не сте индийската до някъде, вече има и други. Европейското кино си позволява повече свобода и да не повтаря много-много. Какви са правилата на българската киноиндустрия? Боя се, че българската киноиндустрия няма абсолютно никакви правила, но се надяваме, че във времето те ще намерят някакви такива репери. Така че и българската киноиндустрия, като голяма част от европейската киноиндустрия, един прави хубав филм, един прави лош. Сега вече оттам нататък нещата са по-шарени. Ще го запомним. Това е семпо и желязно правило. Да. Винаги клишетата работят, когато са употребени талантливо. Мен е Милко Лазаров, председател на журито тази година. Здравейте, драго ми е да ви видя. Щях да ви попитам какво е чувството за пето поредно издание. Провежда се фестивала. Вие как се чувствате тази година? Ами аз съм за втора година тук. Чувства се прекрасно. Предполагам, че за пет е още по-прекрасно. А какво да се прожектират филми под открито небе? Каква е емоцията? Ами това ще каже зрителите. Вероятно по-странна от това да си на тъмно в закрит салон. Как подбрахте заглавията, които ще се конкурират тази година? Беше ли ви трудно? Това го прави програматора на фестивала. Ние само отсъждахме наградите. А беше ли ви трудно отсъждането? Ами, то винаги не е. Всички филми заслужават. Вие от какъв вътрешен критерий се водихте специално вие? От моето чувство за естетика. Това е много хубав отговор. Благодаря ви. И аз ви благодаря. На филмовия фестивал в Свети Влас намираме и певицата Джия. Добре дошла, здравей! Здравейте, добре заварили. Много ми е приятно за втора поредна година да съм част от откриването на фестивала. Какво те впечатли първата година и защо се връщаш отново? Връщам се отново, защото фестивала е на много мое любимо място. Тук прекарваме летата в Свети Влас. Видях много познати и любими лица, така че днес се надявам отново да видя същите хора. А по-различно ли е усещането, когато гледаш прожекция под открито небе, близо до морето? Ами тук обстановката в амфитеатъра е вълшебна и определено е по-различно. Постановки, филми да се гледат именно тук. Като зрител, какво ти липсва на теб в филмите? Какви емоции очакваш да преживееш от тях? Ами аз много обичам сатирата в театъра и в филмите българските определено ми липсва сатирата, комедията. Обожавам комедии, обичам да гледам повече български комедии, така че това е нещо, което ми липсва. Пожелаваме си повече български комедии през новата година. Да.
Втората вечер от Свети Влас Филмфест представя още едно събитие от фестивалната програма. Това е представенето на списание L'Europeo. Изданието е по-специално, защото е посветено на паметта на Любен Дилов син. Човекът, който повече от 15 години беше ключова фигура в развитието на списанието и остави своя дух и траен отпечатък в неговия редакционен облик. Тази вечер приятели, близки и колеги ще си спомнят за личността, идеите и наследството, което той оставя след себе си. До мен е Димитър Стоянович, главният редактор на списание L'Europeo, а ние се намираме на Свети Влас, където в рамките на фестивала Свети Влас Филмфест откриваме и новия брой на списание L'Europeo, който е посветен на Любен Дилов син и неговата скорошна кончина, да го, как да кажа, да отдадем почит на неговата екстраординерна личност. И щях да ви попитам, като първи въпрос, какво от ДНК-то на Любен Дилов според вас списанието ще запази или вие ще се стараете да продължите? Всичко, което ни е оставил Любо като подкрепа, като идеи, като замах на действия в този живот, то не е само свързано с L'Europeo, то е свързано с поне моят съзнателен живот. Много отпреди да се срещнем заедно в L'Europeo, ние сме били приятели, съмишленици, хора, с които така прекарвали сме толкова щастливи и смислени моменти заедно, че аз поне докато съм жив и това списание съществува, всеки брой ще е посветен на Любо Дилов и в това никой да няма никакво съмнение. Списанието често или по-скоро в кода на списанието търси европееца в себе си. Може да кажем, че лицето на европееца може да се идентифицира до някъде и с лицето на Любен Дилов. 100% може да се идентифицира. Не предишния, по-предишния брой се казваше Европеецът, което беше по негово лично настояване, той искаше такъв брой. Любо е един от най-европейски съществувалите хора и то европейски, даже можем да кажем от 20-те и 30-те години. От тези на изгубеното поколение, които спяха по 2 часа на денонощие, веселяха се, събираха приятели, осъществяваха безумни и немислими проекти и, както се казва, умираха щастливи, с чувство на добре изпълнен дълг. Това направи и Любо. Наистина, ако не се беше случило това, бих го зашлевил 4 пъти за това, че ни остави и ни остави страдащи по него, искрено страдащи. Списанието от самото си създаване, да кажем, е провокирано от интелектуалните търсения и разговори и от миналия век. Водят ли се такива разговори сега в наше време и вдъхновяват ли по някакъв начин новите броеве? Те не спират да се водят. Вече зависи кой се интересува от тях. Това е голямата тема. Слава Богу, L'Europeo засяга и влиза в много дълбоки, в много интелектуални теми, но не интелектуалничи. То за това е неговият грандиозен, немислим за нашите ширини успех. Това е списание, което излезе с тиража на най-големите ежедневни вестници. И това е нещо много рядко. То не съществува вече. Печатното издание е някакъв верблюд, за който много хора говорят, но никой не го е виждал с очите си, така че това дело продължава и щом има читатели, защото то се самоиздържа само от читатели, от хора, които се вълнуват от тия теми. Той е обект на колекционерска страст, невиждана на черно. Списания, които вече не могат да се намерят, се продават за някакви безумни пари. Аз съм в тежки колебания дали да не продам личната си колекция и да отида на... Задръжте още малко! Не бе, примерно Свети Влас да отида за 3 до 4 дни, така да се отпусна. Така че всичко е възможно, когато се прави с любов, с мерак и с радост и без да се взимаме прекалено несериозно. Нали? Защото така, като ми седнат някакви много тежки умове, които се взимат за тежки умове, те обикновено не са, и да говорят с един назидателен тон, младото поколение за нищо не става, старото поколение изкофя напълно, средното поколение се впянчи. Аз не съм съгласен с нито едно от тези неща. Това ли е тайната на успеха, на липсата на назидателен тон и с това ли привличате младата публика? Защото знам, че вашия тираж, аудиторията ви е предимно младежка, така да кажем, 20-30 годишни. Ами да, до 50 и такова, но да, наистина ние сме
партньори на няколко поколения вече българи в израстването им и също така и авторите, които аз развивам и поддържам, и аз винаги съм отворен към нови пера и таланти. Имаме автори на по 20, на по 21 години, които са активно пишещи с интелекта на един доста овладян геронт от древната митология. Така че да, ние сме приятели, независимо дали сме на 85 или на 17, когато можем да сме заедно, когато не ни интересуват някакви разминавания по всякакви политически, защото Европео е дълбоко неполитическо списание, вече показва, че тази схема работи. Защото нали, България най-трудно е да седем много различни хора на една маса и да се разберем по въпросите. В Европео това се случва. Ако трябва сега да издадете първия брой, съвсем от началото, представям си, че не го е имало никога, каква ще бъде вашата уводна статия като някакъв тих манифест? Ами, тихия манифест, моят манифест винаги е основен. Ако можем да задържим да сме перманентно влюбени или обичащи, нали, в зависимост от състоянието, и да защитаваме свободата си на всяка цена. Това е и смисъл и на това списание. Представям ви българския кинорежисьор Стефан Командарев. Здравейте, добре дошли в Свети Влас. Вие сте тук по случай филмовия фестивал. Как мина първата вечер? Ами супер беше, имаше доста хора в амфитеатъра, което е страхотно да има зрители за български филми. Сега се намираме и на откриването на броя на Леоропео, поредния, който е свързан с окултното. И щях да ви задам и въпрос, може ли киното и печатните медии да водят диалог, свързан с едни и същи въпроси за човечността, за обществото ни? Те винаги са го водили този диалог и слава Богу. И колкото повече си подаваме топката и едното потенцира другото и обратно, толкова по-добре, защото в крайна сметка и тия, които правиме филми, и тия, които правят стойностни печатни издания, всичките сме ориентирани към едно нещо, така по публика, която цени качествени неща, по-сериозна култура. И колкото повече има такава публика, толкова по-добре и за двете страни. А вие как подбирате темите, които искате да разнищвате в своето творчество и дали обществото ни може да разбере, да усети техния дълбок смисъл, като си има предвид и времената, в които живеем, толкова бързи и загубата на внимание по-скоро у хората? Аз подбирам теми, които ме засягат лично, емоционално, житейски, като човек, който живее в България, който живее в Европа. Така че се опитвам да търся значими неща. А оттам насетне всеки един филм си върви по пътя. Целта на всеки един филм е разпространение и зрители най-вече. Слава Богу, успяваме да имаме добро разпространение както в България, така и по цял свят, най-вече в Европа. Филмите нашите излизат по кината, не са само в фестивали. И което е много важно, предизвикват дискусии, защото поне за мене има една такава стара реплика, напомнена преди няколко години от Андрей Звягинцев, но доколкото разбрах не е негово авторството, че доброто кино трябва да предизвиква морално безпокойство. И ако може това да се комбинира с зрителски успех, би било страхотно. Това, което ме радва, примерно за последния филм Made in EU, че ние вече имаме към 20 награди по цял свят. Интересното, че редуваме награда на публиката с награда на критиката, което е много интересна комбинация, но публиката навсякъде по света така доста сериозно го оценява и го гледа. А на вас коя награда ви е по-важна, на публиката или на критиката? Естествено, че като кинаджия ми е най-важна наградата на публиката. Тя е една от най-сладките награди в крайна сметка за всеки кинорежисьор. Но разбира се, критиката има също своето място, да не се засегнат. Благодарим ви за това интервю и ви пожелаваме успех. Ние с вас ще се видим и на финала на Филмфеста, така че до нови срещи. До нови срещи, благодаря.
Добър вечер от червения килим на Свети Влас Филмфест. След 3 дни посветени на българското кино, тази вечер фестивалът достига своята кулминация. Предстои да бъдат обявени носителите на големите отличия, а с нашите гости ще си поговорим не само за наградите, но и за успехите, предизвикателствата и бъдещето на българското кино. Добър вечер на Петър Дочев, стар познайник. Здравей, Петре, драго ми е да те видя. Ти имаше удоволствието и честта да откриеш фестивала първата вечер. Какви емоции изпита и усети от откриването? Сега имам честта и да го закрия, за съжаление, само 3 дена, но в бъдеще повече ще бъде. Ами, емоциите са само едни хубави, защото, както по-рано се споделихме с колеги, точно на това място, на този асфалт, на този килим, който сме двамата в момента, преди само 20 години имаше храсти, камъни, дръвчета, пустош. А сега има амфитеатър и кинофестивал. Запознат ли сте в дълбочина с кинопрограмата? Изгледали ли сте всичките заглавия? Аз знам, че участвате в един от филмите. Може ли да ни споделите кои други ви харесаха? Аз бях забравил, че участвам в един от филмите, които са селектирани. Много ми харесва Made in EU и изобщо творчеството на Стефан Командарев. Това е чудесно, добре е да го чуем, но не разбрах още някой друг. Може ли филм да препоръчате на нашите зрители? Ако искат да се посмеят, да отидат на рожден ден. Добре, с какво ви впечатли това заглавие? С непретенциозния маниер, с който разказват историята, и това наистина те впленява. Особено комедийното трио, Меглена Караламбова, разбира се, детските образи, които всъщност не са детски. Страхотен филм. А според вас, какво е бъдещето на българското кино? Какво ни очаква за напред и какво му е нужно, за да достигне висините, които, примерно, други продукции имат? Бюджет. Казвам добър вечер на Петър Стоянов, който е гост на филмовия фестивал Свети Власт. Здравейте, драго ми е да ви видя. Здравейте. Ще ви попитам какво място заема киното във вашия живот като зрител най-напред. Ами аз съм киноман. От дете обичам киното и вижте, киното, българското кино се разви пред очите ми. Даже и по времето на комунизма, когато имаше тежка цензура, авторите на българското кино намираха начин изобретателно да я заобикалят, а ние зрителите гледахме изключително внимателно, за да хванем всяка езопова реплика за всичко. Последните години киното се развива прекрасно. Аз истински се радвам на многото и хубави български филми, които се правят, на многото и талантливи режисьори и актьори и така нататък. И това опровергава непрекъснато повтаряната глупост в тези тежки времена за българската култура. Точно обратното. Българската култура никога не е била свободна, творците никога не са били по-свободни, и киното, и литературата, и театъра, и всичко се развива прекрасно, защото творците са свободни. А това е маята на изкуство. Твореца да е свободен. А има ли някакъв филм, може би от миналото, близкото минало, или пък сега от новите български, който ви е направил така някакво по-особено впечатление? Много са. Харесвах ми филмите на Георги Мишев по него сценарий. Харесвах ми много екранизациите на Димитър Димов, на Кръцът на Праско, Емилиан Станев. И за това с удоволствие приех поканата да бъда тук, защото този фестивал е прекрасен. Аз имам откровена симпатия към този фестивал. Бях и свидетел на раждането на идеята и вдъхновението, с което създателите се отнесаха към него. Затова се радвам. Фестивалът се развива устойчиво. Фестивалът добива известност. Дай Боже, един ден известността му да стане и международна. Благодаря ви много за тези думи. Смятате ли, че българската култура е най-силната визитна картичка пред света? Имайки предвид българската прекомерност, когато става въпрос за култура, ние винаги ще кажем, че тя е най-силната визитна картичка. Дойде реч до спорта и Карлос Насар, ще кажем, че спорта е най-силната визитна картичка. Вижте, във всичките проявления български живот и култура, спортен и всякакъв, допринасят за имиджа на България. Дай Боже да имаме повече успехи навсякъде, включително и в българската култура. Дай Боже, благодаря ви много. Благодаря ви и аз. Хора с възможности, които
отделят внимание на българската култура и на българското кино. Това е изключително важно и трябва да подкрепяме тези хора, да подкрепяме организаторите и да им благодарим за това, че все пак в това време, в което живеем, в което и доходите на колегите са по-ниски, и ситуацията в държавата ни не е много розова. Наистина има хора, които обръщат внимание на българското кино. Забелязвате ли промяна в начина, по който младите таланти разказват своите истории в киното и в театъра? Забелязва се и тази промяна е осезаема. И за радост на българската публика и българските зрители, темите са все по-близки до тях днес. Нещо, което ме радва, защото мина времето, в което трябваше пак да се връщаме времето на соца, времето на комунизма, времето на мутрите. Това са изтъркани теми. Забелязваме, че в съвременното българско кино тези теми не са залегнали изобщо. Всички заглавия, които присъстват на фестивала тази година, намирате ли някаква обща тема между всички тях? Социална? Общата тема е младостта. По-обща тема и по-обединяваща тема от младостта има ли в една държава като нашата? Смятам, че с това население, което така го наричат политиците застаряващо, младостта е онова, което ще продължи живота. Затова аз съм тук и ги подкрепям. Казвам добър вечер на Павел Веснаков, кинорежисьор и член на журито на 5-то издание на Свети Власт филм фестивал. Здравейте! Изпитахте ли трудности при определянето на победителя? Водихте ли ожесточени дискусии? Кой да бъде? Водихме дискусии, но нямаше трудности. Всички награди са категорично избрани да бъдат такива. Стигнахме до консенсус сравнително лесно, защото журито е доста състои се от наистина добри професионалисти и нямахме никакви затруднения в наградите. А какво отличи победителя от останалите заглавия? Както можете да си представите, на голямата награда на такъв тип състезание, конкурс, винаги се дава на филма, който е най-комплексен и който съдържа в себе си всички важни съставни компоненти, които един много добър филм трябва да има. История, послание, визуална форма. И всички се обединихме около филмите, които сме наградили. До мен е Елена Замяркова, кино и театрална актриса и скъп наш гост на фестивала. Добър вечер, радваме се, че сте сред нас. Добър вечер. Като първи въпрос мога да задам, кое ви е по-любимо, да участвате на театралната сцена или на киносцената? Много е различно. За сега, в момента, някакси повече ми се снима, но може би защото имам повече опит в театъра и ми се иска да натрупа малко повече опит в киното. Има ли някоя роля, която е предопределила живота ви или по някакъв начин ви е променила? Не бих казала. Всяка роля гледам да давам нещо от себе си и така да попивам нещо и от самата роля, ако то е положително за мен. А как си избирате ролите, в които да участвате? Какво трябва да ви заинтригува в сценария? Обичам да е нещо по-далечно от мене, което да ме изкара от зоната ми на комфорт и да ме предизвика.